И ето виждате, отворих кашончето. Това е третото видео, което правя. Аз отворих кашончето, мили приятели, на Amway 0889-89-30-98 е моят телефон. Ето, паста за зъби, глистер. Ето, тук са и четки, и детски има, и за други. Те за възрастни с мека и средна твърдост има, както и универсалният почистващ препарат Лок. Ето го тук, Лока, но и препарата за фурни с чечицата. Така че непрекъснато получавам заявки. Ето и рулончето за 48 часова защита на нали, против потене. Ето и малка паста, една жена поръчала. И малка. Ето и детската паста за зъби е поръчала. Обаче рулона против изпотяване точно за 48 часа помага да не се да не миришите на пот и действа добре, без да оставя петна по дрехите. Вижте детските четки. Наистина прекрасно. Ето локът, който е за кухня, за стъкло. Този е за стъкло. Много се радвам, че хората непрекъснато ги снабдявам и те непрекъснато поръчват. Ето и четките за зъби, които са и освен детски и за и другите, нали, за възрастните. Тези са за деца. Тези са за възрастни, като ето пастата за зъби глистер, ето и малка паста. И аз правя видео, за да видите. Постоянно имам поръчки. 0889-89-30-98 е моят телефон. И ви очаквам с обаждания. Станете клиенти на VIP клиенти на Amway и ще ползвате 10% отстъпка. Така че ще пусна линк, ако искате да се регистрирате, да ползвате 10% отстъпка, защото всеки предпочита не да му се продава, а да му се препродава, а да ползва отстъпка. Затова, мили приятели, ако искате и вие да ползвате тези продукти с намаление, както и аз ползвам, и мои приятели вече ползват много. Така може да поръчате сами и вместо при мен да идва директно при вас от вашия адрес. С безплатна доставка има определена сума за безплатна доставка, а има и сума, която е под тази сума пък се плаща 5 лева за доставката. Така, мили приятели, не пропускайте тази възможност. В момента видя дали може да обърна камерата да се към мен. Обаче нещо не мога да си обърна камерата, за да се да ме видите. Но важното е, че видяхте продуктите. И можете да направите своят избор, както и за препарат за фурни, Лок универсален, пасти за зъби глистер. Аз съм Диди и ви очаквам. И дали ще може да ме видите така, ако обърна камерата, за да ви кимна и да ви пожелая прекрасна, хубава нова седмица. Бъдете здрави и благословени. И най-вече ползвайте продуктите, които са с високо качество на Amway. Amway съществува от 1959 година и е доказала с времето своето качество на продуктите, своите качествени продукти. Бъдете здрави! Чао! До скоро, мили приятели!